Честит Свети Валентин, скъпи интернет потребители! Love is on fire, a burning heart, as if we have known it from the start. It was love at first sight, a matter of time that I will make you mine. Yeah, tap tap it up, yeah, tap tap it up, yeah, tap tap it up, that I will make you mine. Аз съм Валентин Минков, а вие сте с Междинна зона. Тъй като Свети Валентин е и мой имен ден, реших да ви почерпя с порция вицове. Любовникът се връща от гардероба, а жената крещи на мъжа си: „Иване, скривай се в командировка!“ Найса! Седят си баба и дядо на една спирка и чакат автобус. Дядото решил да заговори бабата. „Бабче, ти на колко години си?“ „На 72. Добре изглеждаш.“ Бабата се наперила и му отговорила: „А ти на колко си?“ „На 80. Има още хляб в тебе.“ „То хляб има, ама салама свърши.“ Мъж отива да иска ръката на разведена жена от родителите й. „Моля за секънд хенда на вашата дъщеря.“ Отекчена жена разговаря с мъжа си: „Абе, ти няма да ме изчукаш веднъж като хората. А ти ще ми кажеш ли кои са тези хора?“ Един мъж бил при любовницата си. След страстния секс се погледнал в огледалото и се оплашил. Имал отпечатъци от зъби за смукване. Зачудил се какво да прави, но не могъл да измисли. Прибрал се вкъщи и видял кучето. Поборичкал се малко с него и след това влязал при жена си. Като казал: „Това куче много се е разбесняло нещо. Виж къде ме охапа. Виж как ме охапа.“ А тя се разкопчава бузката и му отвърнала: „Да, така си, виж мен къде ме охапа.“ Това бе празничното издание на Междинна зона за празника на Свети Валентин. Ако имате някакви забележки или въпроси, очаквам ги долу в коментарите. До скоро! С пожелания за приятно прекаране на днешния изпълнен с любов ден! Love is on fire.